Така, значи, повечето картички ги раздадох. Но на някои хора не съм ги раздала, защото излязохме в ваканция. Да, не знам, на Петел. Да. И, значи, ще покажа картичката за рождения ден на тати. Малко е празна, но пък много стилна. Да. Тази. Да. Тази. Да. И тази, които току-що я скъсах. Падна снежинката. Ето тази снежинка трябва да е тук. Да, и картичката за Габито. Уникална. Много гледалца. Много мерси. Да. И Габито ми подари картичка, ма не много иска да показвам. Не искате да я виждате, просто... Ей, да. Аз съм... Чао.